Знаеш ли какво е общото между Линшо и Алексчето? И двете изглеждат като просто гаджета на Анди, но за тази привидна TikTok химия се крие нещо много по-дълбоко, по-интересно и по-планирано. Това не е просто съвпадение, това е стратегия и сега ще ти разкрия историята зад кадър, какво се е случвало наистина между Анди, Алексчето и Лина и как са изграждали връзка пред очите ни и какво никой не се осмелява да каже директно. Нека се върнем назад, още преди изобщо да чуем Линшо като име в канала на Анди Студио. Едно момиче доминираше екраните заедно с Анди, а именно Алексчето, по-позната в TikTok като Алексчето 1. Тя не беше просто гост, тя беше навсякъде. Анди и Алексчето създадоха поредици от видеа, в които се държаха почти като двойка, понякога дори по-интимно, отколкото някои реални гаджета в YouTube. Най-известното от тези видеа разменям живота си с Алексчето за 24 часа. То събра над 877 000 гледания. Но по-важното е не цифрата, а съдържанието. Двамата буквално живеят един ден като двойка. Закуски, шеги, гушкане, закачки. И то в поредица от дни. Това не е еднократен скетч. Имаше дори TikTok канал, наречен Анди и Алексчето. Не е просто споделен профил, а профил, който подсказва, че двамата са екип. И не какъв да е, създаден да изглежда така, все едно са влюбени. И за да предизвика фенската истерия. Каналът има над 45 000 лайка, а последователите са хиляди. И всички коментари са едни и същи. Заедно ли сте? Толкова си отивате. Най-сладката двойка в TikTok. Но нещо се случи. Без драма, без обяснения. Видеята с Алексчето започнаха да изчезват. Партньорствата с нея спряха. Каналът замря. Нямаше прощално видео, нямаше отиваме по различни пътища. Просто тишина. И тогава се появи тя, Лина, или по-известна като Линшо. Първоначално като гост в едно-две видеа. После, вече всеки втори клип беше с нея. Лицето й стана почти част от логото на канала. Химията между тях отново силно подчертавана. Само че този път още по-дълбоко. Появяваха се заглавия като Анди предложи на Лина: живеем заедно за един ден. Подарих на Лина нещо много специално. Но феновете бяха объркани. Коментарите се напълниха с въпроси като какво стана с Алексчето. Лина ли е новата му приятелка? Това пак ли е сценарий? Някои заподозряха, че всичко е подготвено. Че всяка нова приятелка се появява, когато интересът спадне и просто заменя предишната. И точно тук започва интересната част. Ако проследим хронологията, колаборациите с Алексчето вървяха до преди около 5-6 месеца. Почти веднага след това започват видеята с Линшо. Какво ни казва това? Че не става дума за случайност. Това е бизнес, стратегия. TikTok трендът, момиче и момче си правят видео заедно, изглежда сякаш са двойка, работи безотказно, вдига гледанията, ангажираността на канала, коментарите и абонатите. Анди и екипът му го знаят и го прилагат перфектно. С Линшо дори повече отколкото с Алексчето. Има поставена цел да се поддържа интереса чрез усещане за романтична загадка. Не потвърждават връзката, но не я и отричат. Видеята са достатъчно физическо близки, прегръдки, близки кадри, споделени легла, за да изглеждат като двойка, но никога няма да има 100% признание. Това поддържа феновете в състояние на постоянно гадаене, а това означава много гледания. Коментари под видеа често се срещат неща като дали Лина е приятелка на Анди и дали това е новата Алексчето в канала. Или всичко е по сценарий, но обожавам как играете. Дори феновете усещат, че има нещо изкуствено, но въпреки това гледат. Това е силата на TikTok и YouTube стратегията. Алексчето междувременно се отдалечи от съвместните видеа и дори в свои профили не коментира директно случилото се. Това мълчание е още по-показателно, явно има уговорка просто да не се говори. А знаеш ли кое е най-интересното? Моментът, в който нещо се пречупва. Някъде между последното видео с Алексчето и първото с Линшо се случва нещо, което малко хора забелязаха. Точно това ще разгледаме сега. Как настъпи преходът и какво се крие между редовете. Последното активно видео с Алексчето, което събра над половин милион гледания, беше заснето около края на миналата година.
В него Анди и Алексчето отново са в супер близка обстановка, даже има и закачливи намеци за това какви са отношенията им извън камерата. И коментарите приливат от това колко си отивате, имате химия помежду си, почти сме сигурни, че сте заедно. Но после настъпи пълно мълчание, няма продължение, няма финал, няма и обяснение, само тишина. И тук идва интересното, буквално 2 седмици по-късно в канала се появява Лина. Първо в клип с предизвикателство, после в още едно, после в трето и вече тя е лицето до Анди и Дани. Същите закачки, същата физическа близост, същата мистериозност, само че с друго момиче. И всичко това стана след скандала между Линшо и Лилия Начкова, което също е един мотив Линшо да иска да участва в видеята на Анди Студио, за да придобие още повече популярност. Но това, което мнозина не разбират, е, че този преход не е случайен. Изглежда, че Анди е започнал да тества нова партньорка, преди дори колаборацията с Алексчето да е официално приключена. Това е техника, която в маркетинга се нарича плавна смяна на лице, за да няма срив в ангажираността на публиката. И знаеш ли кое е най-хитрото? Никога не се обявява директно. Просто феновете сами започват да питат къде е Алексчето, Лина ли е новата. И това създава нова вълна от коментари, много трафик на видеята, нова мистерия и много, ама много гледания. Всичко това е част от една много добре измислена формула. Историята на Анди и Алексчето и Линшо е пример как в днешно време връзките в интернет не винаги са това, което изглеждат. Те могат да бъдат по сценарий или изградени за гледания и печалба. И когато една връзка се изчерпа като съдържание, идва следващата, ново лице, нова история, но същата схема. Анди е умен създател на съдържание и знае как да използва интереса на публиката, за да поддържа постоянна активност в канала си. Дали Линшо е наистина гадже или не, това никога няма да бъде напълно ясно, но е сигурно, че тя е част от следващата глава в техния канал. И ако гледаш това видео и се чудиш, това истина ли е? Просто си припомни, в интернет понякога най-реалното изглежда фалшиво, а най-фалшивото се усеща като истина. И ако искаш още такива разкрития, абонирай се, сподели това видео и напиши коментар за твоето мнение. Чао!